хората с средства ги използват като имидж. А тя не е замислена за това. Въпреки че са добавени комфорти, тя няма аеродинамика, вътре е сравнително тесничка, нали, шумна, тя си е джип на 2 моста, тя си е военна техника, тя си е офроуд техника. Здравейте, аз съм Арсо Сайтов. Цял живот се занимавам с коли и от последните клипчета, както виждате, това е последният ми проект, който е G-класата. Това нещо цялото при мен е като хоби. Бизнесът, с който се занимаваме, е производство на метални конструкции. 5 години съм учил в Штутгарт, Германия. Там моята специалност също беше това нещо. Това помещение тук е на доста по-късен етап, съответно го направих. Той и Петю после сервиза по-късно го направи, работеше долу, моето на стойки е правил колата, аз пък работех в моя си гараж тук, също на стойки. Мъчение си беше, но пък научаваш се на много неща покрай проектите. Виждате онази кола там, това е 30-ката на съпругата. Благодарение на проектите пък се запознах с съпругата ми, тъй че всичко си е заслужавало. Петю и направи спускателния колектор и реално тогава се запознах с Теди. И нали ми хареса като момиче, хареса ми като отношение и така лека по лека се сближихме и сега имаме детенце на 3 години, малкия Симо. Това е може би най-големия успех от всички тези проекти. Много неколегиално е така да оставите колата на приятел да я погледне в сервиза и да му я закарате е така. Бая! Ще го пробваш ли още един път? Да, вика! С Петю буквално се познаваме от как сме били бебета, защото всъщност нашите родители са били заедно колеги в тогавашното МЕИ. Бяхме с колелата нон-стоп навънка, нон-стоп. После почнахме да караме даунхил. Там аз се позадържах малко повече време, той Петю бързо премина от колелата към колите. След колелата карахме АТВ-та и те имаха, и аз имам. Баща ми по това време пък имаше една 124 2.6 М103 двигател и общо взето явно беше точно в тези години, в които ние сме хем някакви лапета, хем обаче сме осъзнати и цялото това нещо, този тип проектна работа по автомобили остана още от тогава. Оттам пък аз минах на мотори, Петю пропусна тази фаза. Карах ендуро в гората, разбрах, че общо взето сме дебелички за това нещо и си иска сериозна физика и затова избрахме по-лесното джипките. Петю се насочи силно в дрифта, аз също сгубих една така хубава дрифтачка, но общо взето последните 3-4 години седи занемарена и не е в движение. Не, че не ми е страст дрифта много ми харесва. Включително във всичките клипчета с мукавите, с така нататък, има и мое участие там. Просто и финансово, и времево на този етап може би не съм достатъчно подготвен. Като цяло, аз съм
Винаги бил Mercedes фен. Първата кола ми е 190-ка, после имах още една 290-ки, после имам една 124-ка, 3.2 M104, която до днешен си имам. Тя също е интересна проектна кола. После дрифтачката ми е Mercedes CLK. Реално Петю е беневист под прикритие, но може да изробиме клипчета с една, даже не е IS-ка, 318i е, още излюлин, когато не беше толкова стегнато положението от към полиция и се пързаляхме. Малко са джиповете, които от завода имат адекватни двигатели. В същото време имаш два цели моста, които са с сравнително добра здравина и те са с блокажи. G-класата, нали, както беше моята OM606 дизеловото 2JZ. Дори и този двигател 177 коня подлежи доста на тунинг и може да се засили драстично. За G500 и нагоре въобще не говориме, нали? Там си имаш достатъчно сила в заводска форма. Големия бонус при тези джипки е, че реално тя от 92 до 2018 рамата е една и съща. Мостовете са на 95% еднакви. Избор от части имаш бая и се поддържат включително наличности на каквито и да е. Основните промени, най-значими, със сигурност смяната на двигател от 606 на 613. Отделно е с ZF8 HP. Двигателя го смених, защото 606-цата, той е, нали, прякръл му е дизеловото 2JZ. Той е много силен двигател, но диапазона определено му е насочен в високите обороти. Те затова по принцип и G-класите, които са с 606 от завода или с по-стария 603, са с много по-къси предавки на мостовете, по-къси кутии, точно с тази цел, нали, двигателя да му е по-лесно да мести купето. Кутията като проект е може би едно от нещата, които най-много въвеждат една кола от 99-та, каквато е моята, в 2010-та плюс. Чисто като караемост, колата става друга, става много по-готина за каране, независимо дали ще да я бежа в гората или ще я караш по улиците, във всички аспекти е по-добре. В момента е с интересна каскада. Реално каскадата от един малък влекач МАН. Колата се кара на около 3 бара, т.е. със сигурност 400-450, близо 500 ги има. Заради джантите, които са по-изнесени, ета минус 30, направихме ето тези вежди, които са изцяло къстъм. Не са от някой пакет, нали, свалени, снаждани са от няколко вежди наведнъж, да са така сравнително широчки. Всички брони, прагове и задната броня също съм ги изработил пак горе-долу с тази широчина, за да седи, нали, цялостно наредена като пакет. От всички интервенции с турбини и така нататък вътре в коша ще отворим след малко, не остана много място. Тъй, че единственият ми вариант за адекватен размер въздушен филтър остана отвънка, той е скрит в тази кутията на шнорхела. Естествено, мостовете са ревизирани още почти веднага след като я взех. Махнати са разпорните втулки на пиньоните, мината е на твърди втулки, т.е. натяга на лагерите на пиньоните вече е фиксиран един стабилен. В момента, както има и сила, като се позасили, спирачките почнаха да умаляват. Това е моя си разработка. Минах на апарати 6-бутално Brembo от
второто поколение Porsche Cayenne с 360 по 36 диск отпреде, а отзад е с 4-бутално Brembo, пак от второто поколение Cayenne, с 330 на 28 мисля, че е диска дебелина, тъй че вече колата и се засилва и спира, нали, което е важно. Джантите са бидлок джанти, истински бидлок. Позволяват ти да спуснеш много повече гумата като налягане. Като качване тя е на 4 инча пружини на Jack Lagan Overlanding с Билштайн амортисьори с допълнителни маслени резервоари. Вози меко, вози приятно. Общо взето се подреди хубаво колата. Преди съм гледал много такива мемета, като се прави тунинг на дизел, нали, там помпа от язовир, разпръсквачи от камион, еди какво си от еди що си. То лав си е станал, защото е истина. Буквално наистина турбините са от МАН. Тази помпа е в случая от Осмак, нали, Мерседесов високото налягане. Пружинките обаче са от трактор John Deere. Пружинките на клапаните по някаква причина пасват. И им е хубав производител и са, нали, твърди. Разпръсквачите на дюзите наистина са от влекача. Пак е МАН. Това са двете турбинки, които коментирахме. Компаунд система. Тук тази тръба, с която също имах ядове последния път, ще сменим скобите и силикона преди следващото каране. Голямото турбо надува в малкото, малкото надува в интеркулера, от интеркулера си отива в смукателния колектор и двигателя. Контрола на малката турбинка е ключов при компаунд системите, защото ти хем искаш да я разтовариш, да не я превъртиш, хем в същото време да се движиш с достатъчно висока скорост, така че да може да глътне и да направи буст на буста, който я захранва от голямата турбина. Wastegate клапана, който контролира малката турбина, е специфичен, интересен и, нали, това доста хора не го осмислят и си мислят, че просто малката я разкачаш и тя някак си ще поеме въздуха, който й дава голямото, но не. Тя, загуби ли си скоростта, тя става рестриктор за голямата турбина. И тук в G-класата специално, въпреки че изглежда голяма кола, тя реално е доста тясна. Помпата ми влиза в дифузиора на перката и това е максималното, което може да направим тук. Затова и въздушният филтър е отвънка, защото просто няма място. Сервото е различно, защото като сложиш големи спирачки на малко серво, се получава един много дълъг ход на педала и трябва да го натискаш сравнително силно, за да почнеш да спира. Тъй, че и сервото е сменено тук и така. Офрода винаги ми било страст. Това, което като държава имаме повече заложено, със сигурност е офрода, защото планини и пътеки имаме буквално където излезеш веднага, тъй че със сигурност джипките са много по-близко до хората. Другия бонус на офроуд джипките е всичките тези пътувания, които си правим из Родопите или с Стара планина. Говорим за пътувания изцяло по черен път, 3-4 дни. Готино разнообразие ти дава този начин на пътуване, защото виждаш наистина гледки и места, които по нормалните пътища не ги виждаш. Всеки си има своите проблеми в ежедневието, обаче в момента, в който запалиме джипките и тръгнем, цялото настроение на компанията се превъзбужда, всички се смеят, всички са щастливи и просто забравяш за гадните битовизми и успяваш много да отпуснеш. Нон-стоп гледаш някаква панорама, гледаш зелена, гледаш природа, гледаш вода. Цялото това нещо ти отпускате и те свързва с природата. А пък тези клипчета, които ги снимаме с Петю, които са такива еднодневни излизания с джипките, те са една идея, нали, по-към екстремните преживявания. Там пък адреналин, усещане за скорост, за на къде ще поднесе джипа, как ще тръгне по склона. Пак е готино.
цялото това хоби би се харесало на много голям диапазон от хора, просто защото всеки може да си вземе джип и да избере какво точно му се кара. Толкова е обширно и толкова е различно, че много е достъпно за хората и всички биха се радвали.